Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм Българ! Сигнала идва от моите хора. Гайс, като видях, че сигнала идва от вас и направо минах през магазина за бира. Гайс, къде сте? Шоколади хруп-хруп. Зарязали са шаха по време на игра. И то в сицилианска защита. Както и телевизора включен. Странно. Те хваш цели. Разлиш, наведи се малко. Добре. Пускаме. 3, 4. Здравейте, вие сте с нешоуто на нет. Днес ще се опитаме да натъпчеме 2000 човека в трабанчи и да го подкараме. Старт! Мале... Спокойно. Това е монтаж и нема пострадали. Телефона звъни. Супер! Ало, кажете. Къде е сина ми? Говорете по-ясно. Ех, то с не ви разбирам, недве. госпожо. Всичките! Иване! Предай се. Аз съм зелена барета. Такива като теб ги хапвам за закуска. А сега съм много гладен. Я! Командо ли гледате, бе? Оставя, Българ. Има ли новини около Мандибула? Нищо! Разпитах из града, никой не го е чувал. Все едно не съществува. Ако питаш мен, те с мемуари, дет си ги намерил, са измислени. Нищо чудно това да е някой неиздаен роман на Тери Пранчет. Мислиш ли? Що не? Великани ръиш ли? Няма да се очудя, ако са яхнали някаква костенурка. Пешо е прав. Помисли, Българ. Все някой би трябвало да е чувал за то с Мандибула. Май сте прави. Ако тези мемуари бяха истински, все щеше да има някакъв знак или следа, които да ни отведат все до нещо. Великаните съществуват. Да се срещнем на мелницата в полунощ. Как им хрумна на всички да се срещат все по такива места? Така е по-мистериозно. Полунощ е. Къде се бави то странник? Това сигурно е той. Съжалявам, че се забавих, ама ми отне бая време, докато намеря къде да се паркирам. Кажи ни, кой си ти и какво знаеш за великаните? Великаните съществуват. Стига, бе. Да, и това не е всичко. Техен откривател и най-добрият археолог след Индиана Джонс е великият Мандибула. Но откъде знаеш всичко това? Кой всъщност си ти? Едва ли някога ще разберете кой съм аз. Упс, шит. Онуфри. Онуфри? Онуфри, какво става тук? Защо ни будалка, след като може би сме последите на нещо наистина голямо? Всъщност не ви будалкам. Истината е, че ми платиха да ви кажа тези глупости. Платиха ти? Кой ти плати, бе? Всъщност щяха да ми платят. Кой, Онуфри? Кой?
Някакъв странен тип. Не си каза името. Ама каза още да не търсиме следи, защото нямало такива. Това не го разбрах. И на мен ми се стори странно. Какво става, гайс? Супер, Спиро. Как разбра, че сме тук? Ами нали ми бяхте оставили бележка във вас, на която пише да се срещнем тук в полунощ? Тази бележка е написана от някой друг и не беше адресирана до теб, а до нас. А тогава, що ме викнахте с супер сигнала? Не сме те викали. Стрейндж. Значи нека обобщим. Някой се опитва да ни каже, че съществуват някакви великани на някакво неизвестно място. И най-странното е, че всичко това се случва след 30 години. Това вече е абсурдно. Някой просто се базика с нас. Но ако не е Пешо, кой тогава? Добре, бе. Да не е дебелия престъпник. Ако се замислите, само той не е сред нас в момента. Той, защото е на работа в момента. Все пак винаги е нощна смяна. Ами какво правим тогава? Отказваме ли се? То нямаме друг избор. Ай се връщаме да догледаме Командо. Командо ли сте взели от видеотеката, Гайс, имам един последен въпрос. Ако никой от вас не е натиснал супер сигнала, за да ме извика, тогава кой е бил? Мале, то последния хълм е много нависоко е. Как обичам чистия въздух. Приятели, почти стигнахме. Не мога да повярвам, че дядо ми се оказа прав за великаните. Айде, момчета, няма от какво да се притесняваме. Освен от недружелюбни великани. За всеки случай трябва да сме предпазливи. Малко празен ми се вижда града. Какво малко? То няма никой. Айде да видим в бара какво става. И тук няма никой. Къде ли са всички? Може би нещо се е случило. Мандибула, я виж дали има бира. Има Поне ще се напием. Ай, на здраве за успеха. Мандибула, искам само да знаеш, че се напивам много трудно. Какво стане? Пода да се върти. Мандибула, не знаех, че имаш брат-близнак. Упс, дроп. Тото и вода е. Ох, как ме цепи тиквата. Куката къде са за три, бе? Кука, я изиграй едно сиртакие. Таз кука ще му побъркала, брат. Мандибула, помагай. Стой мирно, не прави никакви пияни движения. Великаните мразят това. Какви пиянски движения? Изтрезнях от страх само като го видях. Трябва да осъществим контакт с него преди да се е стреснал или разгневил. Хау! Бързо след него! La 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 la. Трябва да сме внимателни. Не знаем какво ни очаква от другата страна. La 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 la. Бъдете много тихи. Най-после, момчета,
Искам този ден да бъде записан като денят, в който Мандибула се срещна с великаните. Готово е, нямаш грижи. Ко беше точно? Време е да осъществим контакт. Но не се ли притесняваш от тях? Може да са агресивни. Едва ли. Дядо ми е разправил, че великаните са много добри същества. Били като конете дружелюбни. Господин Великан. Прой на английски. Do you speak English? Ей, Кука, то знае гръцки като теб. Я ела да превеждаш. Ко вика? Аха, значи били оставили само те от цялата им раса. Питай го къде се намираме. На Титан? Спутника на Сатурн ли е? Но това е невъзможно. Дори и наистина сме минали през истински звезден портал и да сме попали на Титан, щяхме поне да виждаме Сатурн. Я! Сатурн! Мандибула, а сега какво ще правим? Сега първо ще се приберем в Несевър, за да разкаем на всички да станем известни. Но не се ли притесняваш, че ако разберат за това място, ще го налазят? Ще искат да го направят атракция, да печелят от него. Могат даже да го превърнат в зоологическа градина. Ще бъде като затвор за великаните. Прав си ка, не трябва да ни изпреварват. Като се приберем, първата ни работа ще е да купим това място. Ще окръстим Титан. Че то така или иначе спътника се казва Титан. Интересна гледна точка. Ай бързо да се връщаме, че има много работа. Вършим епизод, скоро ще свърши. Странно. Килимчето, което сложихме в предния епизод за ориентир, липсва. Може би някой го откраднал, решли. Мандибула. Но това не е възможно. Ако не ме лъжи паметта, в предния епизод поставихме килима на място, от което се появихме и тръгнахме по отсрещния път. Така че би следвало това да е пътя към Сфинкса, а това към великаните. Но ние току-що идваме от тук. От мястото, през което уж би трябвало да се приберем. Или някой е разместил килима, или нещо се е променило с измеренията на звездните портали. Второто определено е по-логично. Какво ще правим сега? Каквото би направил всеки един уважаващ себе си учен на наше място. Онче, бонче, щупена перонче, риба, штука, максил, тука. Дано сме оцелили верния тунел. И да не го оцелим, този път запомних. Тръгнали сме по тунела отляво на този килима. Стигнахме до някакъв запечатан изход. Определено не е тунелът, от който дойдохме, но трябва да задоволим любопитството на зрителите и да видим какво ни чака от другата страна. Попаднахме в някаква стая. Поне сме на нашия свят. Ей, Мандибула, този град как прилича на Севър? При това поразително. Качи ли е същия, но все едно по-стар. И е над водата. А този как ми прилича на бая Спарух. Може ли един вестник с ричка? Извинете, но има грешка. Дали сте ми някакъв много стар вестник от 2010 година. Това беше странно. Знаеш ли, че сме на прага на глобално затопляне? Сериозен ли си? Какви ги говорят? Глобалното затопляне не е актуално поне от 20 години. Глобално затопляне. Градът все още не е заприличал на Венеция. Вестник със стара дата. Попаднали сме в миналото. Трябва да внимаваме много, докато сме в миналото. Не трябва да влияме в контакт с хората, защото може да променим хода на събитията. Нека поне оставим някаква следа, че великаните съществуват. Ако трябва, ще скрием така, че да открият чак след 30 години. Прав си ка. Ще скрием някъде дневник с нашите пътешествия. Айде да ходим да намерим скривалище. Мандибула? Мандибула, ти ли си? Я, откъде знаеш името ми, господинчо? Защо ядеш от казаните, дете? Къде е дядо ти? Нямам дядо сър, нито родители. Сирак съм. Макар, че бех искал да си имам някой. Искаш ли малко хляб? Никакъв контакт. Забрави ли? Да. Доскоро, малкия. Давай да скриваме дневника и да се завръщаме в бъдещето.
Ейто има зе екстра за скривалище. А ние изобщо имаме ли дневник, който да скрием? За щастие винаги си носа с мен една тетрадка. Ей, сега ще напиша набързо всичко. По-бързо, мандибула! Пиша. Някой идва. Бързо да се скрием. Ей, не успях да напиша всичко. Ей, тук няма да ни намери. Не забравяйте, че не трябва да ни виждат, за да не променим хода на събитията. Ей, айде да правим мистериозни неща, за да го стряскаме. Тук е бая страшничко. Свършихме си работата тука. Вече може да си прибираме. Изглежда има някой в стаята, където е портала. Чай да вие какво става. Такива като теб ги хапвам за закуска. Какво виждаш, мандибула? Двама как гледат командо. Единият даже оня дет мяза на бая с парух. Човека дет намери дневника и току-що влезе при тях. И сега как се приберем? Мисля, измислих го. Кука, ти ще им метнеш камък с бележка за великаните и ще избягаш. На бележката ще им напишем да им чакат на мелницата в полунощ. През това време, ти ще намериш някой и ще му платиш да ги чака в полунощ и да им потвърди, че великаните съществуват. А аз ще отида да свърша една последна задачка. Направо си чакаме в апартамента им след като излязат за среща. Ай! Ако тези мемуари бяха истински, все щеше да има някакъв знак или следа, които да ни отведат все до нещо. Ей, как обичам да се разхождам безцелно. Какво ще кажеш да изкараш някой лев? Как бе, пич? Полунощ трябва да си на старата мелница и да кажеш на хората, които ще дойдат, че великаните съществуват. Само това. Ще ти дам колкото искаш. Пич, ти ме вкара във филма, Би го направил, това е за без пари. Става. Само гледай да няма издънки. Мандибула, аз съм твоя дядо. Сериозно ли е? Да, Мандибула, чуй ме. Пак трябва да заминавам, но искам да ти кажа, че великаните съществуват. Продължай да вяраш и един ден и ти ще ги откриеш. Ай, синко, радвам се, че те видях. Великани, интересно. Сицилианска защита, а? Дълго ли ме чакахте, господа? Ами всъщност не. Те преди малко заминаха към мелницата и ние се качихме да те чакаме на топло. Добре, повече нищо и не задържа тук. С Богом минало, завръщаме се в бъдещето. Мислих, че е ключа за светлината. Както и да е. Голямо разкарване беше. Абе, все още не мога да си го обясня как си е включил сигнала. Може би съдбата го е включила. Какво ще правим от тук нататък? Ще търсим ли следи? Българ? Изглежда няма какво повече да се направи. Ами напускаме командо тогава. Да. Командора изли. Момчета, това ако е бъдещето, аз съм Мики Маус.